Критиката у нас няма да се развие, докато не променим менталитета в литературните ни среди. С други думи, докато самата среда не престане да упражнява натиск върху критично наставените, или да мълчат, или да се изказват приемливо, спазвайки приетите академично притворни правила. Но кой свободолюбив човек, а именно такива ни трябват, ще иска да се съобразява с такъв изкуствен код на псевдолитературно поведение? Безкрайните реверанси и тази ужасна скука. Критиката трябва да има пълна свобода на изява, както и в литературата. Единственото изискване към критиката е съвършената прямота. Истинската цел на критиката, и когато оценява, и когато предава традицията нататък и косвено изостря сетивата, е да подпомага добрата литература, да допринася за нейното развитие, за нейния разцвет. Тя не служи никому, приятел или враг, а подкрепя таланта. Критиката дава място на таланта и гони натрапниците, като напомня критериите за хубаво, доразвива ги и ги държи в обращение. Целта на критиката не е просто да раздава мнения. Оценките си тя прави спрямо иерархия от ценности. В поезията това са изящната постройка на мисъл и чувство в стихове, които не само звучат добре, а показват усет към езика в неговата историческа дълбочина. Това е особеният поглед към света и към себе си, поглед, който се опитва да проникне в природата на нещата. Това е игривостта на ума, вечният танц на чувствата и така нататък, и така нататък. Критиката не раздава оценки в името на критика, за да го направи известен или да го превърне в институция. Тя не е меркантилно начинание. Критиката не раздава оценка, за да повиши продажбите. Тогава не би била и никаква критика. Тя не се пише в името на този или онзи поет, който се е взел прекалено на сериозно или има да храни 3 гърла. Ако критиката угажда, тя не е никаква критика. Критиката служи на литературата като цяло, на индивидуалния талант, който го открие, и на собственото си дар слово, на нищо друго, на никого другиго тя не е длъжна.